Чудили ли сте се някога как Бог може да бъде три в едно? Как можем да разберем тази тайна на християнската вяра, която наричаме Троица? В това видео ще обясним по прост и библейски начин какво означава, че Бог е Отец, Син и Свети Дух и защо това е важно за нашите взаимоотношения с Него. Думата Троица не се появява в Библията, но намираме много доказателства, че Бог се разкрива като три личности, които споделят една и съща божествена природа. Например, в книгата Битие, когато Бог създаде човека, Той каза: да създадем човека по нашия образ, по наше подобие. Битие глава 1, стих 26. Тук виждаме, че Бог говори в множествено число, използвайки местоименията «ние» и «наш», което показва, че има повече от един човек, участващ в творението. Също така в Новия Завет, когато Исус е бил кръстен, виждаме проявлението на трите лица на Троицата. А Исус, след като се кръсти, веднага излезе от водата. И, ето, отвориха му се небесата, и видя Божия дух да слиза като гълъб. И той идваше към него. И дойде глас от небесата, който казваше: този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Матей глава 3 стихове 16 до 17. Тук виждаме Отец да говори от небето, Синът да се кръщава на земята и Светият Дух да слиза върху него във вид на гълъб. Това са само няколко примера от многото, които бихме могли да споменем, които ни показват, че Бог е един, но че има три различни и съвечни личности, които се отнасят един към друг в любов и хармония. Това не е противоречие, а парадокс. Това е истина, която е отвъд нашата способност да разберем, но която можем да приемем чрез вяра, въз основа на Божието откровение в Неговото Слово. Но защо е важно да вярваме в Троицата? Какво значение има това в нашия християнски живот? Има няколко причини, поради които трябва да потвърдим тази основна доктрина на нашата вяра. Ето няколко. Да вярваш в Троицата означава да. Тя ни помага да се покланяме правилно на Бога, признавайки Неговото величие и отдавайки слава на Отца, Сина и Светия Дух, както правят ангелите на небето. Откровение глава 4, стих 8. Вярата в Троицата ни помага да разберем плана за спасение, който е бил замислен от Отца, изпълнен от Сина и приложен от Светия Дух, така че да можем да бъдем помирени с Бог и да имаме вечен живот. Ефесяни 1, 3-1-4. Вярата в Троицата ни помага да живеем в общение с Бога, наслаждавайки се на Неговото присъствие, благодат и сила, които са ни дадени от Отца, Сина и Светия Дух, които обитават в нас като вярващи. Йоан 1.4, 1.6-2.3. Вярата в Троицата ни помага да отразяваме Божия характер, поддържавайки на Неговата любов, святост и единство, които се проявяват във взаимоотношенията между Отца, Сина и Светия Дух и които също трябва да характеризират Неговата църква. Виждате ли, вярата в Троицата не е само теоретичен, а практичен, който има дълбоки последици за нашия християнски живот. Затова ви насърчаваме да изучавате повече по този въпрос, да се молите на Отца, Сина и Светия Дух и да му се покланяте с цялото си сърце, ум, душа и сила. Тогава ще можете да познавате Бог повече, да го обичате повече и да му служите по-добре. Бог да те благослови!